Какво е? Салата? Маруля. Кой обича пипер? Ето ще път на всички. Мен с какво ще ме потърпите? Благодаря. Да пи на какво е това в чашката? Чай. Чай си ми сипала, благодаря. Може ли още малко захар? Хайде разбъркай ми. Благодаря. Много вкусно, благодаря. Какво си ми направил ти? Вино, ама чай и вино? Вино не може ли до вечера? Сега може, ма няма да се напиваме, само малко. Много вкусно, благодаря. Сиянка, ти какво пиеш? Имаш ли чашка? Я не сте сервирали на Сиянка, тя няма чашка. Това какво са, сандвичи ли? Или бисквитки? Ивонче, само на ушки. Ивонче, само на ушки. Кое е пуснато под шкафа? Какво съдове има? Ще се опитам да ги извадя след малко. Съдове, да, и прибори сигурно има. Ники? Сега всички ще разберат какво говорите. Така ли? Ники, вярно ли? Ники, вярно ли? Не? Никой не говори глупости в нашата група, нали? И отцветява, ела да седнеш и тук на масичката и ще отцветяваш. Инка, ти какво рисуваш? Банан отцветяваш, браво. А Калина? Какво? Банан? Браво. Айде, Гоша, и ти. Виж колко хубав твоя банан. Хайде, довърши го. Боже, иди си го. Той иска да ви помогне. Какво искаш? Затворена е. Боже, затворена е вратата. Какво стана с вашата закуска? Моля? Ти им се караш ли? Защо? Защото виж какво направиха. Хайде, подредете масата и пак ще играете заедно. Хайде, Лей, помогнете на Лея да подредите масичката и ще играете пак заедно.
Нали си, ти ще помагаш ли? Сянка, искаш да рисуваш? Добре, седни ей тук при децата и ще дам. Момчета, да, ще дам. Сега ще дам. Внимателно, Ники. Внимателно. Алекс. Няма да ти я разваля, Валери, внимавай. Седни на масата, ще дам. Страхотно висока кула стана, страхотно. Внимателно, че ще се щупи сега. Внимавай.